Атопичен дерматит лечение Най-успешното лечение на атопичния дерматит се постига чрез корекция на провокиращите фактори и предотвратяване на рецидивите. Лечението включва диета, режим, хигиенни и битови грижи, иммунизации, системно и локално приложение на различни медикаменти, в зависимост от възрастта и типа кожни прояви. Диетата включва пълноценна, екологично, чиста, подходяща за възрастта храна с нормално съотношение на белтъчини, мазнини и въглехидрати. При наличие на данни за обостряне от определени храни, те се елиминират, но не за дълъг период. Хранителни алергени, влушаващи заболяването на болното дете, са мляко, ядки, яйчен белтък, соя, риба, жито. Режим – детето спи само в легло при подходяща температура – 18 градуса и добре проветрена стая. При рецидиви и силен сърбеж може да не се къпе един, три дни, а туалета да се прави с индиферентни масла. Хигиена. При къпане трябва да се избягват сапуни и шампуани. Добре е да се правят успокояващи бани с растителни екстракти като лайка и тетра. Кожата трябва да се подсушава внимателно чрез попиване без търкане. Дрехите и бельото след изпиране да се изплакват добре, да бъдат от памук и лен. Иританти, влияещи неблагоприятно на лечебния процес са вълна, парфюми, повишена температура и влажност на въздуха. Много често екземата се появява след иммунизация. Това налага необходимостта от стриктен лекарски преглед преди иммунизацията. При наличие на макар и дискретни екземни прояви, иммунизацията е добре да се отложи. Два дни преди иммунизацията и седем дни след иммунизацията е добре пациентите да приемат системно антихистаминови препарати.